Добър ден на всички! Пак съм аз. Пак имахме ремонти от сутринта до сега. Горе-долу до 3 часа съм си играл с това усилвателче. Vega GPS 350 V. Изпратиха ми го, защото имаше проблем с единия канал. Прекъсваше канала. Наистина прекъсваше канала. Човека мислеше, че е от потенциометър за усилване, но не беше от потенциометър за усилване. Беше от превключвателите. Тези всичките превключватели бяха в ужасно състояние. Вече са 6. Този същия начин. Тотално го бях разглобил. Значи всички кондензатори са проверени. Тези, които се виждат, всички маркирани са отгоре, че са проверени. Свалени един по един. Тествани. Около 10 на кондензатора намерих, които не бяха в норма. Ето тези 4-те, които се виждат високите. Те бяха 220 микрофарада. Бяха останали някои на 160, други на 150. Сложил съм. Те са филтрация. Сложил съм на 680. Всичко е ток. И какво друго? На индикаторите осветленията бяха загинали. Слагам от моите. Сега ще ви покажа едни светодиоди. Чакайте малко само. Като тези светодиодчета слагам. Какво представлява? Този светодиод разпръсква на 180 градуса и обхваща цялата скала на индикатора. Тук съм със същите по принцип. Доволен съм. Няма откъде да се намерят лампи на 6 волта бяха. И нека да чуем как свири. Ето вижте сега индикаторчетата. Ето светът. Та по баш ще свърши песента. Има си хас. Почна. Вижда се, няма абсолютно никакви шумове, където и да е било вече. Иначе пръщяха ужасно. Беше страшна работата. Но вече всичко е както трябва. Ето виждате светодиода как разпръсква светлината от край до край. Чакайте да видим ако би с цяло осветлението ще стане. Ето го. И така, ремонта приключи и е готова да отиде към собственика. Айде лекичка.